Евгений Будинов и Иван Вълков положиха клетва като народни представители. Будинов взема мястото на Антон Тодоров, който подаде оставка, а Вълков ще смени Диана Йорданова, която беше избрана за заместник-председател на Комисията по финансов надзор. Заклех се. Заклех се. Чувствам се страхотно, не знам, вълнуващо ми е. До сега не съм изпитвал такъв тип вълнение. Все пак на сцената и в киното е по-различно. Приоритетите са ми в сферата на културата и на изкуствата. И смятам, че там мога да бъда най-полезен. В България, както знаете, и учители, и въобще тези, които се грижат и за децата, са в малко неизгодна позиция и се надявам това да се промени и да стане по-добре.